Редова обработка. Машината се предлага в работни ширини от 1,7 метра до 4 метра. Работата на продълбочителя с изключителна здравина от рамата с висококачествена стомана с сечение от 150 на 150 мм. Покачването на продълбочителя към трактора е триточково, категория 3. Машината, която наблюдаваме в момента на Кнохе, е с 10 работни органа, продълбочаващи почвения слой до 60 см. Всеки работен орган е с формата на плужна лента. Продълбочителят на Кнохе доказа по-добри резултати от продълбочаването на почвата спрямо съществуващите на пазара модели, които са с прави работни органи. Съществен принос за щаденето на почвата и за предотвратяване на уплътняването на почвата има и употребата на трактор Фент. Трактора с най-ниско собствено тегло, който при работа най-малко мачка почвата. А там, където има уплътнявания, не се развива добре кореновата система на растенията и добивите са ниски. Германското качество на производство, конструктивното решение на немските инженери и добрата паритетна цена гарантират дълготрайна, безпроблемна и ефективна работа във вашето стопанство. Заповядайте на щанда на Златекс и поръчайте вашите машини сега при най-изгодни за вас условия. Уважаеми посетители, наблюдаваме в работа комбинацията от трактор Фент 936 Варио и 6 метрова хиксообразна дискова брана на Кнохе. Тракторите на Фент – символ на съвременни, надежни машини с най-новите технически решения и за най-взискателните клиенти. Днес, повече от всякога, марката Фент стои зад иновационните технологии. Редица национални и международни отличия доказват цепризнатата технологична сила на Фент. Технически напредък върви неизменно рамо до рамо с повишаването на производителността, качеството на работа и икономичността на машините с марка Фент. Тракторите Фент на германския производител на класна колесна техника са единствените в